На 16 марта в регионална здравна инспекция Стара Загора е поступил сигнал за наличие на мобилен дентален екип през градата на основно училище Кирил Христов в града. Незабавна проверка на експерти от регионалната здравна инспекция на място установи, че екипът, който практикува извън област Стара Загора, е трябвало да извърши безплатни профилактични дентални прегледи на деца. За осъществяване на тази дейност денталният екип не се е регистрирал в регионалната здравна инспекция и няма и задължителното разрешение от страна на районната колегия на Българския заболекарски съюз за извършване на дейност на територията на областта. За и стара загора спря безплатните профилактични прегледи и изпрати становище до изпълнителна Агенция медицински одит. Писмено уведомено и регионално управление на образованието в града, което трябва да информира директорите на учебни заведения на територията на областта, че мобилният дентален екип не разполага с необходимите документи.